Какво правим, ако един имот, който струва 250, паде на 180? По-лесно ли е да го купим или не е точно така? Сега, първо е по-любопитно какво би провокирало такъв голям спад и какво би се случило с икономиката ни, ако основният сектор, от който влизат пари, строителство и новото строителство се срине, за старото да не говорим, но това е по-дълга тема. Ако се случи подобен сценарий и един имот да е поевтинен толкова, и ние сме купувачи с кредит, както в днешно време повечето хора са, то тогава практиката показва, не само в България, по света формулата е една и съща, банките стават доста консервативни, което ще рече, че ако до сега са ни искали едно самоучастие за да влезем в сделката, после ще ни искат много по-високо, лихвите ще са много по-високи и ще попаднем в следния сценарий. Купуваме по-евтино имота, влизаме с по-голяма първоначална вноска като сума и накрая връщаме повече пари на банките. Като междувременно, чакайки да дойде този страхотен момент да купим ефтино, сме платили още 12 или 24 найема, които никой няма и да не ги възстанови. Така че не винаги по-изгодната цена значи по-изгодна сделка като цяло. Тоест въпросът е ние да гледаме не само цената на имота, ами достъпа до финансирането. Точно така, дали може да си позволим в един момент да влезем в тази сделка, защото нека да кажа нещо, което се случи предния път, 2009-2010 година, аз далеч не смятам, че ще стигнем до такива неприятни сценарии, но тогава действително започнаха да падат цени, това беше една тежка икономическа криза. Ако влезем в подобен сценарий, в който цените на имоти почнат да падат, то това ще е по някакви причини, касаещи икономиката ни най-вероятно. И когато основният сектор в тази страна или един основните, специално говоря за новото строителство, пострада и тръгнат цените надолу, най-вероятно това ще повлече цените на старото строителство. Но това ще повлече много други сектори, защото нашата икономика е малка. България е с населението на един голям европейски град и е много възможно купувачите, очакващи да дойде този изгоден за тях момент, да имат проблеми я с възнаграждението си или даже с работното си място. И най-малкият проблем ще им бъде колко струват цените на движимите имоти. Тогава хората по-скоро ще мислят от месец за месец, ще мислят за спестяванията си, няма да им е толкова важно да купуват сега, камо ли да си позволят хубав ремонт. Това е мнението ми като цяло. Така че се придържаме около това, че според мен не винаги цената значи изгодна сделка. Аз го разглеждам сделката като едно уравнение и по-скоро цената е едно от нещата. Нали? Ако искаме да си купим дом в нова хубава сграда, хубав проект, трябва да гледаме за схемата на плащане, трябва да гледаме качеството на строителство, сроковете на изпълнение, имиджа на инвеститора и на строителя. Всички тези компоненти правят сделката. Цената е само едно от тях. Тоест самият достъп до влизането в сделка. До финансирането, схемата на плащане. Да, добре. А всъщност в